ще се гласува съгласно Конституцията за или против приемането на закона, обърнете внимание, а не за или против ветото на президента. Необходимото мнозинство е абсолютно мнозинство, т.е. не по-малко от 121 народни представители, за да бъде повторно прият закона за изменение и допълнение на изборния кодекс. Уважаеми колеги, подлагам на повторно гласуване на закона за изменение и допълнение на изборния кодекс, прият от Народното събрание 2 декември 2022 година и върнат за ново обсъждане с указ номер 287 от 14 декември на президента на републиката. Моля, режим на гласуване. Прекратете и посочете резултата. Гласували 222, за 124, против 98, въздържали се 0. Предложението е прието. Прегласуване поискано е. Режим на прегласуване. Така, ако искате, дайте в нашия правилник да запишем, че всяко гласуване се прави по два пъти. И да го запишем и това да е правило. Защото ние сме приели в нашия правилник господин Матеев 66 алинея 2, който казва, когато процедурата по гласуване или резултатът бъдат оспорени веднага, т.е. или ще оспорите процедурата, или ще оспорите резултат, а няма да мотивирате защо искате пак по същество да бъде подложено на гласуване. Така че ще ви помоля да оспорите процедурата или резултата. Заповядайте. Пише, че всяко искане за прегласуване се аргументира. Нали така пише? Не, не пише такова нещо. Пише го в правилника. Не го пише. Да. Заповядайте. Заповядайте. Аз искам да аргументирате оспорването или резултата. Благодаря ви, господин председател. Това гласуване наистина е сложно, защото ние си говорихме до тук, че едни сме против ветото, други сме за ветото на президента, гласува се законопроекта. Така че, просто с моя мотив е, че искам да дам една последна възможност на парламентарната група на БСП да размисли, защото за останалите две парламентарни групи на ГЕРБ и ДПС нямам никаква надежда. Те няма да се засрамат, госпожо Йорданова. Те няма да се покаят, господин Василев. Защото те рушат доверието в изборния процес и с тях не може да се преговаря. Обръщам се към групата на БСП. Това, което гласуваме в момента, вашия законопроект ли е, който внесохте? Просто помислете, това ли е вашия законопроект и дали няма да дадете шанс все пак вашия законопроект да бъде разгледан. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Матеев. Режим на гласуване. Посочете резултата. Гласували 226, за 125, против 101. Няма въздържали се. Предложението е прието.